Тие си воскресение, живот и покой, усопшего раба Твоего, блаженно почившего и преснопамятного Игнатия Иеродиакона, Христе Боже наш, и Тебе славу посылаем, со безначалным Твоим Отцем, и пресвятым, и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Якоже списано, презирая яко благ прегрешения Его, вольная и невольная. Тогава и ония, които са умрели в Христа, са загинали, и ако само през този живот се надяваме на Христа, всички умират. Тъй в Христа всички ще оживеят. В изповедта си Дяконът казва, че каквото е правил, го е правил за полза на народа и моли, ако в нещо е се решил, Бог да му прости, а на Отецът го заръчва да го поведава в молитвите си, като и вярно Игнатий. Така го поведаваме и ние. Родолюбие, вяра, честност, надежда на Бога, неотклончива любов към ближния, много са добродетелите, на които можем да се получим от тия вярно Игнатий. Споменът за него нека ни покривява и днес, когато трудно откриваме около себе си примери, достойни за подражание. Той да ни вдъхновява в живота ни, като съзнаваме, че очите на Господа са върху ние, които го обичаме. Той е силна защита и яка опора на всички, които работят в него.